Следващият участник по професия е продуктов менеджер в софтуерна компания. В момента не работи, тъй като гледат двете си малки деца у дома. Каня тук татко на годината Константин Попов. Много е приятно, пасион. С кой крак беше? Левия, десния? Десния. Десния. Това е на 100 000. Дай Боже. Беше с левия на 0. Да. Добре. С кого си в шоуто? С Калина. Заедно учихме в гимназията и се надявам, че с нейната ерудиция и обща култура ще бъде от полза днес. Калина, коя ви е гимназията и какъв ученик беше Константин? Завършихме Американския колеж в София и Конса беше добър ученик. Добър, много добър или отличен? Един от по-добрите. Добре. Явно сте имали много слаби. Хубаво. Костю, какво те доведе в шоуто? Да изпълня една детска мечта. Когато формата започна през 2001, си спомням, бях залепен за телевизора, така че още... Ако 10 годишния аз стои тук до мен, просто ще бъде такъв браво. Ти успя, стигна до тук. Харесва ми този подход. Да. Ще стигнеш далече. Дай Боже. Ще стигнеш далече. Хубаво. Има ли поражение по студиото? Ще ги възстановиш с парите, които ще спечелиш сега. Константин Попов започва своето шоу сега. Първи въпрос. Кое от изброените не се препоръчва за директна консумация? Качота, рикота, бишкота, банкнота. Отговор Д. Банкнота. Вярно е. Рикота знаем, млечен продукт, подобен на изварата. Качотата е нещо интересно, сирене от пълномаслено мляко. Бишкотата я знае всеки. Втори въпрос. Каква е рецептата за добро приятелство според поговорката? Дълги разговори, чести подаръци, чисти сметки, мръсни тайни. Мръсни тайни не е лошо, но чисти сметки, добри приятели. Да маркираме отговор С. Аз мисля, че мръсните тайни още по-добре потяват хората. Верен отговор. Трети въпрос. Коя птица дава името на мост в София, един от символите на столицата? Сврака, орел, сокол или кокошка? Маркираме отговор Б. Орел. Вярно е. Самков има кокошковата къща. И такива има. Четвърти въпрос. Кой измислен герой е неправилно свързан със свой враг и антагонист? Батман Жокера, Рамбо Дарт Вейдър, Хари Потър Волдемор или Джон Маклейн Ханс Грубер? Това би бил готин кросовър между Рамбо и Стар Уорс, но... Рамбо ще ги разбие. Да, но за сега, уви, не съществува, но бих дал пари да го видя. Но да, шегата на страна, нека маркираме отговор Б. Вярно е. И пети въпрос. Как се нарича превръщането на един химичен елемент в друг, най-често в резултат на ядрена реакция? Наричаме това транспортация, трансмутация, трансплантация, трансфер.
Отговорът е Б. Трансмутация. Вярно е. Разкажете за децата, как се казват, как ги гледате, какъв баща сте? Децата, Ема, 3 години и половина, и Габриел, който се роди през август, така че е съвсем мъничък. С много голямо желание и с удоволствие гледаме с съпругата ми Лора. Те са ни щастието и всичко. И гледам да бъда от това ново поколение бащи. Не казвам, че старото поколение не са били, нали, не са имали огромна роля в живота на децата си, но сякаш в съвременния свят вече има така повече баланс в грижата към едно дете и гледам да бъда там колкото се може повече. Комбинирам така 2 дни от офис, 3 дни от вкъщи, когато мога между някаква среща така да помогна. И да. Супер. Щастие голямо. Така и трябва да бъде. Към нашите въпроси следващия е за 1000 лева. Ще го заключваме ли? Не за сега, благодаря. Да видим въпроса. Кой полага основния камък на съвременната сграда на катедралата Свети Йосиф в София? Цар Борис III, папа Йоан Павел II, царица Йоана, Людмила Живкова. Е било интересно, ако е Людмила Живкова. Борис III и Йоана са анахронизъм. Това се случи, когато папа Йоан Павел II беше на посещение в България в началото на 21 век. Сега не мога да кажа точно годината коя е, но е интересна катедрала, нали? Смисъл такава по-метална, смисъл не, нали, не спазва естетиката на католическите катедрали от време оно. Но да, сигурен съм. Папа Йоан Павел II. Отговор бе. Да видим. Аплодирайте, дами и господа, така е. На 23 май 2002 година папата е на официално апостолическо посещение тук в България. Ти веднага се ориентира кой кога е живял, как стават нещата, прочете правилно въпроса, съвременната сграда. Иначе основите на този храм са поставени още преди освобождението. А сградата е завършена 1880 година, разрушена от атаките срещу София през 1944 година и сега възстановена. Добре се справихме тук. 1500 лева. Ще я превърнете ли, Косио, в втора сигурна сума? Още не, благодаря. Къде си целите? Честно казано, нямам някаква конкретна цел. Колкото по-надалеч, толкова по-добре. Да видим питането за 1500 лева. В коя българска приказка се разказва за Малко Лястовиче? Болен здрав носи. Майчина сълза. Педя човек. Или лоша дума не се забравя. Четеш ли приказки на децата? Четем приказки на децата. Не сме стигнали още до някои от тези. Но по памет за Малко Лястович се разказва в Майчина сълза. Отговор Б. Играем. Да. Да видим. Защо избърза? Наистина. Защото си го спомням. И какво си спомняш, кажи? Че в Майчина сълза имаше лястовица. На колко години си бил? Малкият Косо ли е бил това? Да. Правилно, верен отговор. Питам те, приятелю, защото това произведение Ангел Караличев. Караличев, да. И до сега никой не мога да забравя в живота ми и до сега ме разплаква. Това е лястовичето, което избухва пожар в къщата. Да. Гнездото е там, то си опарва крилцето. Да. Не може да излети с ятото. Те заминават обаче и майка му го остава в едно гърненце в градината
и при един много тежък студен дъжд, късната есен, пада една капчица и започва разговора между капчицата и лястовичите. И капчицата му казва, че му носи поздрави от майка му. Това си спомнях. Поздрава. Това щях да кажа. И другото, което ми изплува, беше подвързаната в една кафява хартия изданието на Каралийчев при баба ми. Така че почват лека по лека да идват нещата, но важното е, че асоциацията беше там. Браво, справи се много добре. Заключваме ли? Още не. Въпрос за 2000 лева. Въпросът е: едно от имената на коя група някога е било Джони и лунните кучета? Johnny and the Moondogs. Избирай между Doors, Aerosmith, Beatles или Rolling Stones. По принцип, такъв меломански въпрос се надявах и до момента, в който сега тук съм пред вас и прожекторите са в мен и изведнъж почват да прозират разни съмнения в главата ми. За Beatles си спомням Long John and the Silver Beatles. Джон Ленън, това е една от първите итерации на групата. Doors и Aerosmith автоматично ги отхвърлям. Rolling Stones няма причина да бъде. Даже в една от песните, коя беше от албума Let It Be, се пеше I Dig a Moondog. Dig a Pony е песента, за която става въпрос. Там се пее I Dig a Moondog. И да, нека маркираме отговор C Beatles. Няма причина да е нещо друго. Играем без жокери? Да. Да видим. Ползвали са тези, които търсим, и други имена. Rainbows, Moonshiners, Quarrymen, Beatles. Верен отговор. Да ви кажа нещо, майка ми щеше да ме убие, ако бях сбъркал това. Аз съм израснал с Hard Day's Night, с Почта, с Let It Be, с Abbey Road, това медли на Abbey Road. Но да, проблема дойде, че си спомних първо Long John and the Silver Beatles, нали? И този Moondog, откъде дойде, но после посредством текста на Dig a Pony си викам, няма никакъв смисъл. Сега Aerosmith и Doors, нали, американските групи, никакъв шанс. Rolling Stones, защо някой би бил Джони там? Но да. А и в коя група има Джони? Да. Смисъл, да. Чудесно! Поредица от няколко верни отговора, без използването на жокери. Внимавай за подхлъзване. Да. 3000 лева. Въпросът ми дали те ще се превърнат в втора сигурна сума, увисва и остава за следващия път. Калина, Косио, заповядайте. Отмина още едно издание на Стани Богат, в което бяхме и провокирани, и изненадани от верните отговори. Новините на BTV също няма да ви оставят равнодушни. Изгледайте ги, а след това и всичко останало в програмата на BTV. Чао! Просто да си починете и да нови храни. Здравейте и добре дошли на всички желаящи да тестват знанията си. Компютърът ни, както винаги, е зареден и е в готовност да бъде на вашите услуги. Понякога, преди предаване, го моля да ме изненада с нещо любопитно, да загреем. И днес той ме изуми със следния факт.
Знаете ли, че всички мравки на Земята тежат приблизително колкото всички хора на Земята? При нас обаче най-много тежи верният отговор на труден въпрос, на интересен въпрос. А при нас всички въпроси са интересни. За сега добре се тежи на мястото и младият татко Константин Попов, който прави една добра игра до тук и продължава участието си в Стани богат. Костя, поздравления, наистина. Последно време никой не е стигал така бързичко, и то без жокери, до девети въпрос. Предстои среща с него. Не ни разказа миналия път за твоите рок увлечения. Свириш на китара, пееш. Коя е групата? Представи ни я. Свиря в група Triple Treat, основно на китара, там вокал е Сашо. Наскоро ми се роди син, преди това на барабаниста му се роди син. Малко сме така занемарили репетициите, но скоро пак и като има лайвове в София или на друго място, Triple Treat се казваме, ще се радваме да бъдете ни чуят. Ще дойда. Мерси. Ще ходим, нали? Какъв стил? Хард-рок основно. Имаме кавъри, примерно, основно свирим наши неща, но примерно няма да кажем един кавър, който често правим е Sharp Dressed Man на ZZ Top. Така че такъв стил хард-рок. За гимназията ви разбрахме миналия път от Калина, а какво е висшето ви образование и къде? Имам бакалавърска степен от Сейнт Андрюс в Шотландия, история на изкуството. Знам нищо общо с това, което правя сега. А магистърската ми степен е по бизнес администрация от HEC в Париж, HEC. И да, прекарах 10 години между 2010 и 2020 извън България, но съм много щастлив, че така... Не съм щастлив, че COVID се случи, но някакси така нещата се навързаха покрай COVID и пандемията, че се върнах 2020 тук и съм много щастлив тук да си отглеждам децата и с начина на живот. Добре, Калина, и на вас добър вечер. Добър вечер. След малко, може би ще се наложи, ако Константин прецени да ви покани в ролята на жокер. Изключително важно. Всички суми, които са от тук нагоре. Леко съм вледенен, защото и аз съм сред възможностите да бъда поканен за верен отговор. Компютъра на място, верните приятели със сигурно. Лора включена ли е в? Да. Значи цялото семейство. Ще изпитаме, може би. Дами и господа, Константин Попов от София рестартира своето шоу тази вечер сега. Директно гоним въпрос за 3000 лева и тук е логично да те попитам, ще го застраховаме ли? Ще превърнем ли тези 3000 лева във втора сигурна сума? Предвид на личните жокери още не. Мерси. Нека играем! Граничният контрол между кои държави се извършва на изкуствено създадения за тази цел паспортен остров? Бразилия и Еквадор, Бахрейн и Саудитска Арабия, Япония и Южна Корея, САЩ и Русия. Много интересен въпрос. В принцип географията е нещо, което щях да се зарадвам да ми се падне географски въпрос, но това е нещо, което ще науча днес. Нямам директен отговор за това. Гледайки държавите и какви биха били взаимоотношенията между тях и как са разположени на картата. Да направим един анализ. Япония и Южна Корея да имат паспортен остров изкуствен при това отстояние, което имат. Не знам. САЩ и Русия, да, окей, там в най-северните части те се събират почти. Знам за случаи, в които когато океана се вледени, може да бъде едва ли не прекосено, но пък изкуствено създаден цел и такива преминавания на такива арктически ширини, първо, кому е може, второ, никой няма да стигне до там, нали, това го изключвам. Бахрейн и Саудитска Арабия. Но там клоня, защото географски погледнато, само да си спомня Бахрейн, не го бъркаме с нещо друго. Защо обаче би имало нужда от остров там? Това е
момент, в който мисля, че трябва да използвам жокер. По-добре е да не рискувам тук за нещо, което просто си анализирам и може да бъде всяко едно от тези. Нека се обадим на Ирина Иванова. Добре, ползваме първият от поредицата жокери и поглеждаме трите възможности. Лора явно е тук. Лора Попова, Димитър Сачански и Ирина Иванова. Защо точно Ирина, а не другите? Лора, моята съпруга, вярва ми за всичко. В момента гледа двете деца. Подозирам, че ако може да има момент, в който Добре. Не е идеални за обаждане. Димитър, моят кум е много, много ерудиран, но това по-скоро си го представям, че е в частта, която Ирина би помогнала. Нека звънем на Ирина Иванова сега. Ало, Здравейте, Ирина търся. на телефона. Много ми е приятно, Ирина, да се запознаем. Ники Кънчев от шоуто Стани богат. Здравейте още веднъж. Здравейте. Макар и по жицата. Косио е тук. Страхотен въпрос. Ще трябва да помагате. Надявам се, ще успея. Стискаме ви палци на двамата. 30 секунди по нашите правила. Сега. Граничният контрол между кои държави се извършва на изкуствено създадения за тази цел паспортен остров? Бразилия и Еквадор, Бахрейн и Саудитска Арабия, Япония и Южна Корея, САЩ и Русия. 15 секунди. Паспортен остров, изкуствено създаден. Кои са двете държави? Проверявам. 5 секунди. Добре. Добре, надявах се. Но явно не е нещо, което толкова бързо се проверява. Нека използваме 50 на 50. Нека компютъра също се включи в шоуто на Константин Попов сега. Добре. Бахрейн и Саудитска Арабия срещу Япония и Южна Корея. Япония и Южна Корея да имат паспортен остров между тях не ми се струва. Така че нека маркираме отговор Б. Да играем? Добре, че 50 на 50 елиминира САЩ и Русия. Страхувах се, че ще се подведеш по островите на име вчера и утре. Има такива. Те са известни. Тук вече Бахрейн и Саудитска Арабия срещу Япония и Южна Корея. Когато започна да се появява въпроса, се сетих за палмите в Дубай. Изкуствено създадени острови. Използват водата, пускат водата да идват към тях, променят водата. Толкова са богати, че могат да закарат вода в студиото на Стани богат и да си докарат пясък от Австралия, ако решат. Те даже са го направили. Този остров е с пясък от Австралия. Бахрейн и Саудитска Арабия. Верен отговор. А и нещо друго. Съвсем по инженерната строителна част. Пясъка в пустинята не позволява строителството на такива небостъргачи. Да. Наистина вкарват пясък от Австралия. Добре, но можеше и по-добре. Можеше и по-добре тук, да. Нищо. 5000 лева. Ще ги превърнем ли във втора сигурна сума? Да. Нека видим въпроса за втора сигурна сума сега. Почти всички индивиди, от кои домашни любимци са потомци на една майка и нейните малки, хванати в Сирия през 1930 година. Персийски котки,
дългокосмести дакели, златисти хамстери или вълнисти папагали? Много хубав въпрос. Дакела е Dachshund, нали, на немски. Има история в Европа. Дългокосмест вариант сега? Не знам. Съмняваме. Персийската котка, ако сега изхождаме от името, би трябвало да е в Иран. Но запазим това като логика. Вълнисти папагали. Сега Сирия не си представим като място, където е... Когато си представи човек папагал, първото място, което си представя, не е Сирия. Така че клоня към отговор С, златисти хамстери. Нека да маркираме. Играем? Да, Без жокери? без жокери. Да видим. Имаше една дума във въпроса и продължава да я има. Хванати. Да. Хванати. Кои се плодят най-много и най-бързо? Хамстерите. Мишоците, верен отговор. Продължаваш нагоре с 5000 лева. Поздравления. Нужна ни е само една майка и нейното потомство, да кажем. Да. Да рестартират всичко. Давай, рестартирай и ти твоята игра. Имаше ми колебания. Връщай се на правия път. Диша се по-спокойно. Да. 5000 лева. А и някакси така направихме традиционализма, нали? 10-ти въпрос да е сигурната сума. Точно така, върнахме се при 10 годишния Косев. Да, точно. Той би се радвал. Играем сега. Само секунда, че имаме муха, която ми каца. Това е на късмет. Това е на късмет. Да видим въпрос. Коя от легендарните речи се състои само от 10 изречения и започва с думите: преди 87 години нашите бащи Фултонова реч на Чърчил, манифест на цар Фердинанд, встъпителната реч на Кенеди, Гетисбъргското обращение на Линкълн. То е. Four score and 7 years in the past. Нали, four score е 4 по 20, малко като Катреван на френски. Така започва Ейбрахам Линкълн своята реч в Гетисбърг. Късмет. Отговор Д. Маркираме. Какво са направили техните бащи? С създаването на американската държава, подписването на Декларацията на независимостта 1776. Играем? Играем. Силни аплодисменти, поздравления! 10 000 лева! Браво, Косо! Кенеди и Чърчил са доста по-красноречиви, така че закова го. Тук няма какво да бавим. Вдигаме летвата на 20 000 лева. Въпросът, дами и господа, е: поклонническото пътуване на владетеля на коя страна през 1324 година предизвиква масова хиперинфлация? Монголия, Мали, Мексико, Русия. Аз имам теория, но знам кой може да ми я затвърди. Когато имаш историк в студиото като жокер, ще е срамота да не го поканя. Така че ако може да поканим Калина. Отърваме, как не можем. Заповядайте, Калина.
Добър вечер, какво е вашето образование? Така, имам бакалавър и магистратура по история и в момента се опитвам да довърша докторат по средновековна история. Така че... Дайте да довършим въпроса и помогнете на Константин, това са 20 000 лева. Много ще се радвам да мога да помогна. За съжаление, този въпрос и мен ме затруднява. Но можем да го... Заедно можем да се опитаме. Така, Русия мисля, че можем спокойно да я отхвърлим в този период, нали? Киевска Рус... Така, кажи първо каква ти е теорията. Теорията ми е, че имаме поклонническо пътуване. Тоест, Мексико и Русия, какво? Ще тръгнат на поход към... Къде? Представям си, не беше ли Мали една от големите африкански империи по това време? Всъщност, да, само че... тяхната цивилизация е била доста по-развита първо, от... Въпросът е къде има поклоннически пътувания. Сега тук не е хадж, нали, към... Да, аз бих казала, че Русия е най-логична. Би казала, че е Русия? Да. Добре, че руската история на мен не ми е И на мен най-силната нямам никаква страна. идея. Моята специалност е Англия. Само, че просто като ги гледам си казвам, най-логично е или да е ислямска или християнска държава. А какво би пречило да е държава в Африка, където имаш някакви такива Какво поклонничество? Къде отиват от Мали? Може би... Африка е огромна. Да, може би ако е... Тая муха и мене почне. Може би мухата се опитва да ни каже нещо. А добре, че мислям кога е? Абе, това не е релевантно. Монголия не е Монголия, според нали? мен Те аз така да се. Добре. Хиперинфлация, това означава, че поклонническото пътуване е струвало сигурно много пари. Него е. Добре, т.е. какво пътуване? Ако тръгнеш от Москва към какво? Към Йерусалим? Да правиш... Примерно, ама не всъщност Мали, наистина. Като се замислиш, ако става дума за хадж, т.е. за ислямско поклонничество към през Северна Африка. Да. Именно. Понеже икономиката там не е била много развита по това време, много голяма. Мали е на юг от Сахара, но е сравнително... Той е на западния. На западния ли? Окей. Тоест през цяла Северна Африка. Добре, айде, кажи Мали. Да, по-добре да играем с надеждата да видим някой въпрос, така че нека маркираме отговор Б Мали. Играйте. Да. Да видим. Дами и господа, сега е момента да направите поклонническо пътуване до хладилника за кратка пауза. Ще се видим отново след рекламите по BTV. Не сме за изпускане. Здравейте отново, дами и господа. Тук имаме хиперинтересен въпрос за 20 000 лева, дано инфлацията да не ги изяде. Докато дам верния отговор. Първо трябва да го разберем и то е поклонническото пътуване на владетеля на коя страна през 1324 година предизвиква масова хиперинфлация. Дали това е Монголия, Мали, Мексико или Русия? Наглед труден. В същото време двама млади интелигентни българи казаха веднага, примерно не е Монголия, защото тук имаме поклонническо пътуване. Не е Чингис Хан, не са неговите орди, които могат да предизвикат сътресения, като минат през половин Европа, да кажем, стигнат до някъде. Някой трябва да тръгне, за да отдаде почит на нещо. Възможно ли от Москва да тръгнат хора към Киевска Рус, Киев, първата им столица, доколкото се сещам? Защо не? По пътя правят нещо, което девалвира всичко останало. Хиперинфлацията става, те върват и раздават пари. Имат пари и раздават. Да. Сега обаче пеша ли вървят? По вода ли? По Волга ли? Как може да стане това нещо? С кервани ли? Да кажем, Мексико също, според мен, няма място. От Мали да тръгнат към нагоре. Те пък да направят същото. Кервани с злато да раздават.
Верен отговор, Мали. Поздравления! Беше ми много приятно да играете на този въпрос. Браво! Калина, благодарим! Аз го описах съвсем накратко, но точно така тръгват, наистина раздават 20 000 унции злато, води ги Манса Муса, един от най-богатите владетели в историята, състоянието му около 400 милиарда долара, ако трябва сега да се преизчисли. И когато тези унции злато влизат в употреба, разбира се, се появява хиперинфлацията. В Кайро, Мека и Медина. В София, България, обратното имаме растеж на акциите на Стани Богат в момента. 20 000 лева бяха спечелени. Още малко. Всички тези верни отговори ти ги даваш заради това, че си учил, чел, интересувал си се. Не е да седнеш да кажеш, сега ще науча. Как да ви кажа, аз съм от този тип хора, които поназнайват по малко от много места. Не съм специализирал много тясно в едно нещо, така обичам всякакви неща за обща култура, така че да. Перфектно за нашето предаване. Повече от перфектно. И един въпрос, преди да видим този за 30 000. Ще играеш ли сега или има вероятност да спреш? Ще играем, да видим. Ако тотално нямам идея, ще спра, но като цяло мечтата ми е да отворя колкото се може повече въпроси. Така че да видим. Да видим. Въпрос, сбъдваш мечтата си за 30 000 лева, дами и господа. Да го видим. Кой композитор в края на произведенията си обикновенно пише Соли Део Глория, слава само на Бога? Това е Моцарт, Чайковски, Бетовен, Бах. Пак от този въпроси, който ще науча нещо ново, но не пречи да поразсъждаваме малко на глас. Класическата музика в периода на Бетовен и на Чайковски вече, да, естествено има произведения, които поставят Бога в центъра, но тази тенденция е вече отминала като мейнстрим. Сега може би казвам някаква глупост и може да е някой от двамата, но не, Бетовен в края на произведенията си да пише Соли Део Глория, не, те са доста по-секулярни. Чайковски също. При Моцарт има така, божественото има голяма роля. Бах. Сега, просто кои са тези произведения също? Защото някои от тях пишат различни видове произведения. Една опера е различна от, примерно, една симфония, която е различна от някоя фуга на Бах. Творчеството на Бах е преди всички други. И изхождайки от това, че в тази ера божественото е все още така най-нависокия си пиедестал, бих маркирал отговор да е Бах. Ще играем. Играем. Да видим. $30 000 лева, дами и господа. Този композитор, свършвайки, може би той не осъзнава какво е написал, дали е написал шедьовър или не, когато е сам там, на пианото или на органа, или където и да е го е писал, той осъзнава нещо, че току-що е приключил с това произведение и просто иска да благодари на Господ. Че му е дал това вдъхновение, тая възможност. Верният отговор: губи 11 деца и първата си съпруга в живота. Той има упование само в Господ. За него всичко е Господ. За да продължи напред, всичко е молитва и обещание за среща отново с Господ. Бах е верният отговор.
Коси. Браво, Мартинче. Поздравления. Хендел подписал със същите думи също. Чудесно се справи. Само 2 въпроса до 100 000 лева. Ще играеш ли за 50? Питам само. Нека видим въпроса. Нека видим въпроса за 50 000 лева. Викайте всички мухи да идват. Явно носи късмет. Какво да кажа? Да видим въпроса. Коя известна и скъпо продавана художничка 40 години твори, обитавайки доброволно психиатрия? Яйой Кусама, Хелън Франкенталер, Роза Боньор или Наталия Гончарова? Би било абсолютна стрелба в тъмното между тези 4 варианта. Освен това, запознат съм с 2 от тези имена, другите 2 дори не съм ги чувал. Което за човек, който учи като бакалавър, нали, бях учил история на изкуството. Така. Определено доказателство е, че човек винаги има какво да научи. Кои познаваш? Давай, ако са те. Гончарова съм я чувал и Франкенталер, но в момента, примерно, имената ми излизат. Не мога да си представя. Ако може да си представя образ на някой от тях, до името, може би, посредством, нали, екзистенциалната мъка в тези образи, бих могъл да си представя човек, който доброволно се е подложил на 40 години в психиатрия. Но ако примерно при въпроса с Мали се позовавах на нещо, което знаех и бях чел, нали, че империята в Мали е била огромна и богата, тук не се позовавам на нищо. Така че колкото и да искам, ще бъде стрелба в тъмното, шанс 1/4, за да стигнем да може да отворим този заветен последен въпрос. Не искам. Ти преценяваш. Да. Само те навивам. Ти играеш, Косио, твоето решение. Решението ми е, че се отказвам. Окончателно ли? Да. Много силни аплодисменти, дами и господа! Имаме чек за 30 000 лева. Няма да ми стигне фулмастърът. 30 000. С колко нули се пише? Благодаря. Стрелба, извън играта сме. Маркирай. Хелън Франкенталер. Хелън Франкенталер. Жената, която търсим, сравнително скоро оглави класацията за най-скъпите жени художнички в света. Okay. Живи. Картината й бяло номер 28 струва 7 милиона и 100 хиляди долара. Тя е предшественик на поп-арта и на минимализма. И когато си прибереш вкъщи, може да ти помогна. Защото без да искам да знам верния отговор. Тя е свързана с Beatles поколението. С Анди Уорхол и с много други известни американски влиятелни арт-фигури. Айой Кусама! Добре, че се отказах.
Ние ти благодарим, Косо, че ни беше на гости. Поздрави вкъщи, на Лора, на децата. Как беше играта? Беше прекрасно. Сега, естествено, щях да се радвам да видя последния въпрос, но мисля, че беше достойно представяне. Ние ти благодарим, че ни достави тази емоция, показа, че може, че е възможно. 2 крачки беше само на въпроса от 100 000. Да. Повядай. Беше повече от удоволствие. Добре. Всичко най. Мерси.